Едно от най-обсъжданите научни знамения в Корана е аетът, който описва разширяването на Вселената. За вярващите това не е само духовен знак, а и рационално доказателство, че Коранът не може да бъде човешко творение от 7 век. Нека разгледаме въпроса текстово, исторически и научно. Кораничният ает. В сура Аз-Зариат Аллах казва: „И небето изградихме с нашата сила, ние разширяваме“. Ключовата арабска дума е мусюн, който носи значение за широта, простор и разширяване. Граматичната форма предполага продължително действие. Не е просто, че небето е създадено просторно, а че то бива разширявано. Какво открива съвременната наука? В продължение на векове учените вярвали, че Вселената е статична и вечна. Дори Алберт Айнщайн първоначално приемал идеята за статична Вселена и въвел космологичната константа, за да поддържа този модел. През 1929 г. Едуин Хъбъл прави революционно откритие. Далечните галактики се отдалечават от нас. Колкото по-далеч е една галактика, толкова по-бързо се отдалечава. Това става известно като закона на Хъбъл. Това откритие става основа на теорията за големия взрив. Теорията, според която Вселената е започнала от изключителна плътна точка и от тогава непрекъснато се разширява. Тази концепция е била напълно непозната през 7 век. Защо това се счита за чудо? Историческият контекст. Коранът е ниспослан през 7 век в Арабия на пророка Мухаммед, мир нему, неграмотен човек в общество без телескопи, астрофизика и научни институции. По това време доминиращият възглед, Аристотелевият модел, е бил, че Вселената е вечна и непроменлива. Нито една цивилизация не е говорила за космическо разширяване. Не е съществувал инструментариум за откриване на галактично червено отместване. И въпреки това, Коранът говори за разширяване на небето. Езиковата точност. Аетът не казва просто, че небето е просторно, което би могло да бъде поетичен израз, а използва форма, която предполага активно и продължаващо действие. Това съответства на съвременното научно разбиране, че Вселената продължава да се разширява. Липсата на научни грешки. Много древни космологии описват небето като твърд купол или физически свод. Коранът избягва митологично описание. Той говори за небесата, създадени със сила, небесни тела, които се движат по орбити и начало на Вселената. Тези описания са по-близки до съвременната космология, отколкото митологичните представи на древността. Отговор на скептичните възражения. Някои критици твърдят, че аетът означава просто направихме го обширно, а не разширяваме го, но глаголната форма допуска продължително значение. Класически тълкователи подчертават необятността и динамичността и лингвистично коренът носи значение на разширяване и увеличаване. По-дълбокият богословски аргумент. Аргументът не е просто, че Коранът съдържа научна информация, а по-скоро, че Коранът прави твърдение за космоса. Това твърдение по-късно е потвърдено от астрофизиката, то е ниспослано във време, когато такова знание е било недостъпно и пророкът мир нему не е имал средства да достигне до подобно знание. Това води до логичния въпрос. Как е възможно подобна космологична истина да бъде изразена в пустинята на 7 век? Най-логичното обяснение е божествено откровение. Самият Коран казва: „Ще им покажем нашите знамения по хоризонтите и в самите тях, докато им стане ясно, че това е истината“. Разширяването на Вселената е едно от тези знамения по хоризонтите. Знак, но не е единственото доказателство. Важно е да се подчертае, мюсюлманите не основават вярата си единствено върху научни знамения. Божественият произход на Корана се подкрепя от неговата езикова неповторимост, съхранението му през вековете, законодателната и моралната му система, сбъднатите пророчества, трансформиращата му сила върху личности и цивилизации. Разширяването на Вселената е едно от многото знамения, но то е силно, защото свързва откровението с наблюдаемата реалност. В заключение, кораничното описание на разширяващото се небе, ниспослано през 7 век, по удивителен начин съответства на откритие през 20 век, направено чрез телескопи и сложна физика. За вярващия това не е случайност. Това е знак. Знак, че този, който е сътворил Вселената, е същият, който е ниспослал Корана. И ако Коранът говори истината за космоса още през 7 век, тогава говори истината и за смисъла на живота, морала, отговорността и отвъдното. Така фактът за разширяването на Вселената не остава само научно откритие, той се превръща във врата към размисъл, смирение и вяра.